Здравейте, бе, аз съм Рубеге и сега ще снимаме шапановата поредица, която започвам абсолютно всички поредици от начало. Имам предвид поредиците, които правя с хора, и ще махна някои поредици, като Samurai PvP и Survival Mode, както там се викаше. Но сега ще започна с тази поредица Survival. Ако ви харесва поредиците за Survival Mode или тези глупости, като Samurai PvP, Samurai, това глупостите са сървъра, който бях си направил, но по причини го спирам. Да, защото не мога го поддържам. И така че дано ви с тази поредица, поредица, която продължава е на PvP България, Legendary PvP, Soulplex и това са трите поредички, които започва втори сезон. Очаквайте доста яки клипове, също така CSGO ще продължа поредицата и кажете други игри, ако може, не онлайн, за да правя геймплей вече. Да започнем наистина да се захващаме с геймплей, с различни игри. Ако искате да му имате мултиплеер, аз ще ги разгледам. Такова не знам защо, имам много свободна памет, но при някои такива клипове забива, не знам, мисля, че ще трябва да си намаля графиките, за жалост. Но както е това, сега е друга тема. Сега да започне късрева, защото се стъмни. И не знам, не ми хареса тази гора, си игра... Винаги си пускам чести, защото искам някакви айтеми се падат нормални. Отчета ми се пада хлеб, това е хубаво. Не, че тук има... Не, че тук няма крави, но явно съм на някакъв остров. Или, не, продължава там, да се качим от някъде. Да, кащам. Но да, това е прилича на остров на мене. Подява ли? Тук фонтанчета, всеки глупости. Искам по-добре дали не са на остров. Значи дома там, ако е замък. Добре. Не е замък. Има кокошки. Така, също така си извинявам, че съм качвал доста отдавна. Знаете ли какво? Направо ни да метала. Къде почнах? Ей тава, ето и ще има слънче сила такова, значи. Има си пещера, тук пред пещата си пострък къща. Защото си се занимава, значи по-натам ще оглеждаме тия неща. Че сега си отворя това, да взема ачивмента. Отворих то, да, отворих то. Така, оп. Так, заобщо ще спирам клипа. Рисувам и се върнах. Тук имаме пръчки, значи кирка имаме, но брадва нямаме. Така и меч, една брадва и една кирка. Извинявам се, малко съм болен. Какво се прави? Не, също така храната ми свърши доста бързо. Така че съжалявам крайно. Ще трябва да се възползвам до вас. И аз ви обичам. Но вие ми дадете 3 неща, храна и така. Значи трябва да намерим овце. Направо почва да търсим овце, защото
Така ще става едно тъпо. А тук като гледам, къде сме дропнали на един остров, където има само крави, ми става лошо. Почвам тук да намирам много пещери. Сигурно долу има някаква изоставена мина, да не знам. Да потърсим крави. Опа, шугъркейн ще да го взема, защото ще ни трябва. И... помисли си, че е равина, но не. Добре, видях крипър. Не бях чул, че съм видял. Опа, гръби, няма да вземе. Така малко починава ми лагва, не знам защо. Сигурно е, защото откриваме нов свят. Добре. Гадно е, че започвам да виждам мобове. Това е супер гадно. Ама нека се връщаме. Нека се връщаме, защото ще стане много гадно. Тук ли беше? Така. Да оставим събрали тайтеми, които имаме за сега. И бързо започваме. Тук ще седим докато не стане слънце. Спирам клипа, за да не става много дълъг. И добре. Добре, стана младен. Ох. Така, не да съберем дърва. Ще ни трябват. И то доста. Ще бъде хубаво, ако че да вземем яйцата. Ще бъде хубаво, ако се дропват ябълки. Защото храната свърши ли? Айде ще си направим ферма за дървета, така че не е голям проблем. Той около нас има много дървета. Така че не знам, ще мислим идеи какво ще правим. Вие предлагайте какво да правим. Изцяло сървивал след да оцелява. Е така е малка каштурка. Спрепната. Само ще да събера още камък.
А тъй. Мисля, че толкова ще стигнат. Е, такова нещо замислям. И още трябва още камък. Е, така 20 камък, идеално. Добре, останалото за сега ще го такова с дрета. По-късно ще направим прозорците. Ето ще сложим два прозореца. Втория етаж също мисля да правя. Но не знам кога ще бъде. Може би в следващия епизод. Съжалявам. Ето ще оставим тия 5 саплинга, за да могат
дали се такова продадат дървета. Защото ще ви трябва такива дървета. И съм левел първи вече. Това за сега ще остава така. И так. Так. И да. Нали, бях къщата, тук се направих някакви дървени айтеми, някакви глупости също, може би. Да, това се изявам. И какво да ви кажа, чакайте скоро стрим, обещания стрим. Скоро ще тегла и то бота, но твърде малко участници има, за да е тегла. Така че, ако може да споделите клипа с това бота, за да мога по-бързо тегла печелившите. Така, искам да кажа също, че благодаря за хората, които ме гледат, за моите, така да ги наречем, фенове. За тях пожелавам да снимам и да разкоя да направя 100 абоната, като ще има също томбола на 100 абоната и ще бъде свързана отново с ранг в Solplex. И така. Довиждане. Харесайте клипа, ако ви е харесал, коментирайте, ако имате въпроси или нещо не ви е харесало. И ако сте се абонирали, сега моментът е тук долу някъде, точно като пише subscribe. Да, натиснете го, знам, че искате. Въпросът е вие дали го искате. Въпросът е дали ви стиска. И така, ради ще ви следващия път. Довиждане.